Сдружение за сръбско-българско приятелство ви представя Приятелска дума. Уважаеми приятели, добре дошли в още едно телевизионно предаване Приятелска дума. Ми на фестивала Дни на приятелство, култура и традиция в Ниш, който организирахме на края на април месец. В следващите предавания ще имате възможност да видите как беше двудневен фестивал, над 5 часа програма, над 200 участници от 6 държави. Но да не говорим за това повече, ще видите и ще чуете как беше у Ниш. А ние сега ще се сетиме как беше на Българиада у Нови Сад и какво казаха нашите приятели, които са били у Панчево на Шопска вечер, от Иваново и от Белград, и ще чуете диригентка на хор Елмопея от Пловдив. Ще се сетиме малко как беше у Пловдив миналата година, а ще чуете и господин Красимир Юруков, първият съветник на посланика у посолство на Република България у Белград. А ние продължаваме напред. Къде продължаваме? Ще чуете на края на днешното предаване. А в музикалната част, разбира се, ще слушате хубави изпълнения на хор Елмопея от Пловдив. Приятно гледане! Желая ви вашата редакция! Вие гледате Приятелска дума. Ето го с нас. Както и всяка година на всички фестивали, на всички мероприятия, нашия приятел от Иваново, председател на Дружество на банатските българи от Иваново, господин и колега Огнян Цветков. Здрасти, Оги, и добре дошъл пак отново у Приятелска дума. Добре заварили. Какво бихте искали да научите за нашето дружество? Какво искате да ви кажа? Ами ти, нали си водеш на български рози? Значи всичко, което ти е на душата. Значи аз съм автор на предаването Български рози в радио-телевизия Панчево. Нашите емисии включват фолклор, традиции, това, което се занимава като българското малцинство в Иваново. Най-вече интересуват ли и също така и езикови. Скоро, например, нашето дружество издаде една двоезична книга, сборник от приказки, на който имам чест да съм автор. Художничката е магистър Мария Димитрич по проект на община Панчево. Града Панчево отпусна средства или издадохме двоезично издание, което е на български и на сръбски език. Кажи ми другото. Какво има ново у Иваново? Ами сега, което очакваме, това е на 21 февруари, Ден на матерния език. Очакваме представители от 11 езика да се представят с свои песни, с свои традиции. Нашето дружество ще участва с изпълнение на децата от основното училище на български народни песни, популярни български песни от ученическия репертуар, и цялата това тържество е организирано от заместник-председателя на Дружеството на банатските българи и директора на Дома на културата, господин Марко Гурал. Така че и вие, ако имате с нещо да се представите,
българите от Нови Сад, заповядайте в Иваново, свържете се с директора на Дома на културата и ще може да участвате и вие. Ами Марко Гуран е мой стария приятел и приятел на нашето сдружение. Ще му се обадиме, вече получихме покана, обаче не знам, че ли имаме време да дойдеме до Иваново. Обаче с вас сме, с голямо сърце и душата. А ти и аз ще ли се видиме у Ниш? Здраве от Бога, ако всичко е нормално и точно, защо да не? Преди това имаме една българиада, която организира Дружеството за български език, книжевност, литература и култура, чийто председател е господин Жарко Евтимов. Той организира Българиада, на която и ние ще присъстваме и вашата телевизия, и телевизия Палчево, в която също децата, които изучават български език с елементи на национална култура, от Иваново, Молница и Палчево ще се представят с български народни песни, рецитации и така нататък. Браво, значи ще се видиме, обаче нашето предаване ще е четвърти и четвъртък. Значи преди това ще сме заедно на Българиада. А 19 и 20 април, както говорихме, ще сме у Ниш на дни на приятелство, култура и традиция. И очакваме нашия приятел Огнян Цветлов да се представи. И другото, на Нишвил, що ми е стария рокаджия. Ами, рок-н-рол винаги е добре дошъл на Нишвил. 17 август е наш, той е букстейдж. Сцена за литература, сцена за книжевност. И там ще има. Ами, поезия и музика. Това е едно и също. Така ли е, Батеоги? Точно така. Ще бъдем приятно изненадали и благодарим ви на вашата организация за това, че ни каните и ние да участваме в тези международни представителни тържества и музикални изпълнения и ще се постараем и ние да се представим от името на Дружеството за сръбско-българско приятелство с няколко песни и на сръбски, и на български език. Било то като рок-н-рол, като джаз или блуз. Това е вечната музика, няма какво да спорим. Точно така. Значи, всички за Ниш на 19 и 20 април. Зарад манифестация, събитието Дни на приятелство, култура и традиция. Вие гледате Приятелска дума. Уважаеми приятели, както и казахме, тук сме с стари приятели на Шопска вечер. А един от такива е и бивши фотограф сега. Нещо с коли се занимава, а живее в Белград. Пак са български произход. Нашия приятел Владислав Колев. Здрасти, Владо, и добре дошъл в телевизионно предаване Приятелска дума. Здрасти, добре ви нашъл. Еми, как по друг начин да дойдеш от Белград до Нови Сад, освен по телевизия? С коли, обикновено. Кажи ми, с какво по-точно се занимаваш? Беше фотограф, нещо както оператор или само? Некогаш се занимавах с фотография, но последните 20 години занимавам се с поддръжка на коли. Монтаж на автогазови системи и поддръжка на точно на колите, на бензинови коли. Предимно. Браво. Кажи ми, тук сме у Панчево, у Войводина. Как ти харесва тая вечер, Шопска вечер, който организира нашето приятелско сдружение Шопско Оро? Да не ми харесваше, няма да съм тук за пореден път. Ами ние се виждаме тук всяка година. И дано да се виждаме още много години. Еми, точно така. Какви са чувства на тая Шопска вечер? Това е нещо уникално. Просто това, като дойдеш тук и като го чуеш Васов и като видиш известни хора, тогава се развълнуваш. Еми, точно така. Значи за първ път Александър Васов беше
събеседник мой на нашето предаване беше у радиоемисија и ще чуеш на краја как ја одјавихме заедно. И ми какво ще кажеш за Александър Васа? Всичко най-добро. Това е уникален пич, вълшебен. Еми, голям кавалист, обаче глас. Глас е измислен. Всичко е уникално при него. Както каза мой приятел Теодоси Спасов, вика да, Александър Васо е много голям кавалист, обаче свириме различна музика. Възможно е. А Тео Спасов, знаеш кой е най-голям кавалист в България. Така е. Нищо, кажи ми нещо още за себе си и ще ли се видиме на фестивала на Шопска салата, юни месец. Задължително. Задължително. И какво ще правиме? Кой ще получи награда? Еми, шопска салата. Кой спечели, спечели. Точно така. Най-добро е и най-хубаво да има хубава шопска салата. Благодаря ти, бате Владо, за интервюто и приятно... Най-добро е да има хубави хора, които правят тая салата. А салатата сама по себе си е уникална. Точно така. И благодаря ти за интервюто и да продължиме, да се веселиме и да продължиме, да се виждаме на такива хубави места с хубави хора и да живее приятелство и да живее приятелска дума. Вие гледате Приятелска дума.
гледате Приятелска дума. Уважаеми приятели, както знаете, миналата година вашия екип беше на тържество с повод 50 години, както съществува Пловдивска музикална академия. Били сме у Пловдив. Сега имаме пак на гости някой от Пловдив, от музикална академия. И много се радвам за това. А тя ме гледа и не знае за какво говорим. Добър ден и добре дошла у Приятелска дума. Здравейте, приятно ми е и добре заварила. Ами, вие знаете ли, че нашият екип правише записа от Пловдив на 50-та годишнина на Музикална академия? Не съм знаела току-що. Не разбирам наистина. Еми, малко изненада за начало. Айде първо да се представиш на нашите зрители. Казвам се Алия Хансе и работя като преподавател в Академия за музикално танцово и изобразително изкуство, професор Асен Диамандиев в Пловдив. Преподавам вокални ансамбли и съм диригент на Академичен оперен театър. В същото време работя и в Общински детски комплекс, където ръководя девически хор Евмопея. Ами, Евмопея вече слушах няколко пъти, обаче. И били сме и у Пловдив. А до сега нещо не сме се срещали. Беше ли в Сърбия по-рано? Миналата година, т.е. 2022, когато октомври се организираше фестивала, бяхме, да, също. Това беше за мен първия път, всъщност, когато съм гостувала, но така, с прекрасни чувства съм и се радвам, че се върнахме отново и сме тук днес. Успя ли да видиш Нови Сад? Ами да, успяхме, между другото и в Рушка горе бяхме на манастира, много просто като цяло природата, даже момичета така се радваха на лебедите, на езерцето, просто много. До Параклиса ходихме църквата и разбира се, в Нови Сад се разходихме много добре по главната, на различни места, заведения, магазини, какво ли не, децата се радват и ние тях също. Така, колкото можахме. Ами, за пръв път имаме на гости Евмопея. Разкажи нещо, само нашите зрители само слушаха и гледаха, обаче не знаят точно какво представлява хор Евмопея. Този хор е създаден през 2006 година от госпожа Ганка Янкова, която днес е нашия главен арт-менеджер. И диригент тогава е Рада Славенска. Заедно създават този хор, в който първоначално започват момичета от Пловдивски училища, които съвсем доброволно просто се включват в инициативата. Впоследствие, разбира се, продължава да се разраства като този състав. Нарича се девическа хорова формация, тъй като наистина са започнали 6 момичета в началото, което е съвсем нормално. Всяка година обикаляме всяко едно Пловдивско училище, за да поканим млади, малко ученици, талантливи, които имат желание да пеят, да се докоснат до хоровото изкуство, които обичат музиката и да се присъединят към нас и да работим много разнообразен репертуар. Наистина аз наследих много интересни песни в различни стилове, жанрове, епохи, композитори. И в момента вече сме към Общински детски комплекс, Център за професионално личностно развитие за деца в Пловдив. И към този комплекс продължаваме да работим усърдно и да ни подкрепят. И във всяко едно училище почти имаме представител в хора. И надявам се от сега за напред, че ще гостувате и ние като правиме нашите тържества. Защо? Заради това ще сме ние, сърбско-българско приятелство. И трябва да вървиме заедно както приятели. Благодаря ви, с удоволствие, много ще се радвам и така за мен беше наистина една изключителна изненада. Не знам зрителите дали ще повярват, но просто нямах никаква представа, беше много приятно. Благодаря. Ами, всичко е приятно, като се срещаш с някой нов и го хванеш да гостува нашето предаване. Благодаря много за интервюто и да се надявам пак да се видим у Нови Сад, у Ниш, може и у Пловдив, защо не? Вие гледате Приятелска дума. Свърши 22 България, да и ние сме още тук. Стария приятел и познато лице на нашите зрители, господин Красен Юруков, съветник на посланика на Република България у Сърбия, Белград.
Добър ден, Краси, добре дошъл отново в приятелска дума. Добре заварили? Ами днес няма да правим шопска салата, това ще го оставим за юни месец. Но кажи ми, свърши тържество тук в Нови Сад. Какви са впечатления? Благодаря за вниманието. Първо искам да ви кажа, че всичките деца, които участваха тук, техните родители могат да бъдат горди с това как се представиха те. Те създадоха една невероятна атмосфера за всички, които присъствахме тук. Надявам се и за вашите зрители, които ще гледат репортажа, да усетят дълбочината на тяхното изкуство, да усетят пъстротата на техните костюми, да усетят многообразието на българската култура, на българския фолклор, който освен българския шопски край, българския пирински край, има северняшки, има тракийски и така нататък. Така че това беше една частичка от България, която успяха да видят определени хора. Другите могат само да съжаляват, че не присъстваха. Ами точно така, жалко, че беше малко зрители в залата, обаче какво да правим, кой е тук и добре е дошъл. Аз се зарадвах, като правих интервюто с диригентка на Емонтея и я изненадах. Викам, ами нашия екип беше в Пловдив, като сте имали тържество с повод 50 години, както съществува музикална академия. А тя се зарадваше, що ми е и професорка там. Кажи ми, какви сте впечатления по-точно от Емонтея? Вижте, за първи път с хор Евмопея се срещнах през 2004 година, отново в Белград, когато бях тук втори секретар, както каза в началото Жарко, той ме подмлади с 20 години. Тогава те гостуваха в Иваново, при покойния Петър Василчин тогава. Направиха едно невероятно представяне с техните гласове, с тяхната отдаденост. Църковната музика в храма в Иваново звучеше като една магия. И сега ги виждам след 20 години отново подмладени, със същия ентусиазъм, със същите усмивки. Имах чувство, че не съм се променил и аз от 20 години, което не е така. Ами точно така, тези пеят тук вече няколко години и всеки път запознавам нова диригентка, всеки път гледам нови лица и всеки път всичко е по-младо и по-хубаво. Вижте, на младите остава света, а това, че има млади хора, аз в един момент си помислих, че тъй като голямата ми дъщеря на 21 години, сина ми е на почти 3 годинки, искаме се някой ден и тях да ги видя на тази сцена или на някоя друга сцена. Това е изкуство. Така че това само една радост може да възбуди в сърцето на всеки родител. Представянето на тия млади хора. Точно така и благодаря много за интервюто. И аз само искам накрая да ти пожелим пак шампионска титла на шопска салата. Какво друго? И да останем приятели. Значи, първо, това той го казва с голяма скромност, защото до сега той водеше в резултата, но тази година ще опитам да направя по-добра шопска салата от предишния път, но при всички случаи оставаме приятели. Ето, ръката. Благодаря много и до нови срещи и всичко добро. Всичко най-хубаво на вашите зрители. И да вървиме напред. Заедно. Вие гледате Приятелска дума. Уважаеми приятели, това беше всичко за днешното телевизионно предаване Приятелска дума. А ние се надяваме Българияда в Войводина пак да се върне на датата, което беше началото, значи субота около 1 ноември, защото това е голям български празник народни будители. И с този повод беше и организирана Българияда. И да се надяваме повече участници да има и да се надяваме повече публика. Защо? Заради това, що Българияда у Войводина заслужава. Заслужава пълна зала, заслужава още повече медийни изяви. Всичко заслужава. Това е едно събитие, което ще навърши след няколко години, 30 години, както съществува.
a ние продължаваме напред. Къде? Продължаваме у Ниш, у Нишкия културен център, къде ще има концерт на Царибродски оркестър. Обаче истинският Царибродски оркестър от Цариброд. И пак ще чуете Александър Васов. И продължаваме на панаир по земеделието, което се провежда у Нови Сад. Да чуете какво има ново при участници от България. И след това идва за нас горящо лято. 15 юни. Добре сте дошли у Панчево на фестивала на шопска салата, значи субота 15 юни. А това нещо организира нашето приятелско сдружение Шопско Оро от Панчево. След това на 6 юли сме на Савския ватре, Савския огън у Белград, който организира нашата приятелско сдружение, Фериални съюз на Белград, на град Белград и Фериален съюз на Република Сърбия. И най-накрая, накрая на лято, една голяма изява на вашето и нашето сдружение за сръбско-българско приятелство и радиоемисия, телевизионно предаване и изписание «Приятелска дума». Това ще се проведе у Ниш, град Ниш, най-голям джаз фестивал на Балкана, може би между 2 или 3 в Европа, Нишвил, 17 август, Букстейдж или сцена за книжевност и поезия. Там ще има представяне на нашите досегашните 11 конкурса за поезия. Там ще имаме програма 4 часа. И всичко това нещо ще може да чуете на радиоемисия «Приятелска дума» и телевизионно предаване, пак «Приятелска дума». Там ще са участници от 10 на държави. Ако може, идвайте и вие. 17 август Ниш, джаз фестивал Нишвил. А до тогава гледайте вашата и нашата приятелска дума и, разбира се, радио, телевизия Войводина. И да повторим, 15 юни сме у Панчево и 6 юли у Белград. И за Нишвил още има време да се разбереме. До скоро, до следващия четвъртък месец юни.